първото ни видео. Започна уикенда, но започна леко хремаво, защото се оказа, че всички от дома сме настигнали. Един кашля, друг киха, трети го втриса, студено му е, топло му е, пълна програма. И тази сутрин, като станах, облякох се, нито съм се гримирала, нито нищо, само си измих зъбите и отидох до аптеката да купя сироп за кашлица. Отново залагаме на проспан. Взех Нурофен такъв за юмуши, който е сиропа. Взех Тайлоу Хот прахчетата, няколко броя. Хербитосин за бронхи и гърло. Този вид, знаете, те на хербитосин са няколко. За кашлица, за гърло. Имаха от тези за бронхи и гърло. Взех такива. Друго едно сиропче, допълнително детско за никчето. Той леко покашлюква. Имаше малко сополи, но при него основно е това. Затова сироп за кашлица за него взех. Докато Никол, например, я втриса и той е много горещото, много студено, боли е и гърлото. При мен малко хрема остана. Все още говоря на носа си. И мен също малко... главата леко ме боли, но не е, нали, типичната гадна мигрена от най-силните болки. Та, сега ще си направя мляко с една сламка. Това са от тези, предполагам ги знаете, с различен вкус. Има ягодови, има с шоколад. Мисля, че може би имаше и някакви други видове, но не съм сигурна. Ние поне шоколад и ягода най-често купуваме. И то от доста години ги знам. Още в Берковица, като живеехме, също сме ги купували и там. Никол много ги пиеше. Докато Малчо, понеже не иска от сламка да пие, така и не ги е опитвал. И наскоро ги видяхме в едно магазинче, взехме си от тях. И сега ще си направя една с мляко. Сложила съм си в чаша. Така, от аптеката минах през сладкарница да им взема нещо за закуска и избрах за никчето един йогурт с боровинки и бисквитки, един чизкейк, Никол пък взех донати, даже че още не ти е хапвала, ето такива, и двата, белички с розови, не знам какъв вкус е това, понеже тя напоследък се омръзнали тези йогуртите с боровинки и чизкейк, затова взех само на младши. И така. Между другото, Никол ми каза, че с новата прическа, като съм постригана така на черта и когато ми е разделена косата, прилича много или лонка, който е гледал Чарли шоколадовата фабрика, знае кой е или лонка. Или пък приличам на Дора и следователката, ама на дърти години също. Така, комплименти много. Или пък съм ми приличала, какво каза на менеджерка, се едно си вика менеджерка в тия хранителните магазини, в Kaufland или в Lidl. И като има някакъв проблем, те извикват да разрешиш проблема. Такива ми ти работи. Имахме други планове за уикенда. По принцип, разходки. С Никол да отидем след обяд в събота на такъв брънч в бар Мания. Или вечерта да излезем пък с Ники на Корнер, но може би другия уикенд ще бъде това. Стига да сме здрави и да се чувстваме добре. По-късно ще се включа пак. Може би след обяд ще правим сладолед. Само трябва да си вземем от съставките. Доколкото знам, Никол иска да го направим със сладко от ягоди. Трябва да си вземем и сметана. Мисля, че и трябваше кондензирано мляко. Поне такава е рецептата, която тя е намерила. Та ще покажем. Дано да се получи. Да е успешен експеримент. До сега вкъщи само Ник и моя мъж е правил сладолет и винаги става хубав. Но той друга рецепта използва. Та по-късно отново ще се покажем. Разбира се, ако нещо друго интересно има, отново ще се включим. Поредната поръчка от Христина Козметикс у дома. Оризовите трици на Никол вече и привършват. Искаше да й поръчам нови.
Част си ги използва непрекъснато. Не знам вече коя подрете тази опаковка. Цената им е 6 лева. Може да разгледате в сайта, има голям избор на почистващи трици, на маски за лице и всичките са на много достъпна цена и разнообразие от към видове и аромати. Отново искаше такова гелче да й взема, като извърши нейния да си използва. Това е трета поредна опаковка от него. Цената му е 7 лева. Аромата е хубав. Подходящ за акне. Ако си имате тинейджър вкъщи, пък и не само. Ако вашата кожа е проблемна, също е хубаво. И понеже двата продукта бяха 13 лева, за да закръгля на 20, реших да взема един душ гел. Този е кокос, манго и маракуя. Душ геловете, освен 7 лева, мисля, че имаше и някакви по 8. Дано не бъркам. Различни са. Пише, че е за коса и за тяло душ гел, но специално ние само за тяло го използваме. Та, така, трите продукта с доставката, 25 лева. Всичко е добре опаковано, с бъбълчета, имаме си фактурка изпратена. Доволна съм. Вчера на обяд седнах и поръчах продуктите и тази сутрин вече са при мен. Доставките са бързи. Тази вечер ще си пека пица за вечеря. Само аз ще хапвам от нея. Куатро формаджи. И се сещам онази вечер, когато се прибирахме от зъболекаря, от София. И вечерта тогава пък на Никол пекох пица. Обаче явно мозъка ми е бил толкова изморен и блокирал, че бях забравила. Сложих я да я пека. Опънала съм се на дивана и по едно време се усещам, че аз пека пица. Когато я погледнах във фурната, доста беше поизгоряла. Не на въглен, нали, чак, както има картинки във Фейсбук. Но доста я бях препекла. В крайна сметка разделихме си я с Ники. Двамата я изядохме, като една хрупанка. Пък тя друго си беше направила. Имахме останала паста с сос. Така си направи и хапна. Така, дано тази вечер не се отплесна и да се сетя на време, да си я наблюдавам и да не я изпусна пак. Другите вече хапваха. Никчето яде кюфтенца на скара с домати и краставици гарнитура. Никол си беше направила една салатка с червен боб, домати, царевица, авокадо, люта чушка, чесън и лук. А пък Ники яде нудъл си. Пастърма си е взел и си е нарязал, така за мезенце. Ето как изглежда. Не е най... от вкусните пици. Като сега прясно, топло приготвено, изпечена, но пак ще си хапна. Този път не я забравих. И непрекъснато поглеждах, този пък даже прекалих, защото непрекъснато пък надничах да я видя, да не я прегоря отново. Сега ще си я нарежа и ще хапвам. Това са съставките, от които днес Никол ще приготви сладолед. Ще й трябва ванилика, такава есенция, една чайна лъжичка. Ще й трябва кондензирано мляко, сладко от ягоди. Намерихме такъв конфитюр в магазина, този на Олинеза, и сладкарска сметана. Не, разбира се, цялата. 320 грама ще използва. Както и от кондензираното мляко ще използва 250 грама, а от сладкото 240. Това са като пропорции. Вчера си купихме и такива, тези малинки в шоколад, които взех всъщност за да си хапваме така. Но пък после ми хрумна, защо не и да украсим, да кажем, сладоледа, като си сложим в купички, да си украсим с такива малинки с шоколад. Иначе имаха и череши, както и различни видове ядки. Дори един по-голям пакет, по-голяма разфасовка за 7 лева, те бяха плодове и ядки в шоколад микс.
може да ги опитаме някой път. Само от този микс мисля, че не сме си купували. Никол направи сладоледа, а пък аз този следобед ще сготвя постно зеленце, защото тази зелка ми стои в хладилника вече няколко дни. Бях купувала да правя салатка с зелен моркови, магданоз и копър. Малка част използвах, така че доста от зелката ми остана. Имам и малко доматки, моркови, които вече си отиват, така че ще ги изрежа, ще ги използвам и тях, както и лук. Тоест, с различни такива остатъчни зеленчуци ще си направим манджичка за вечеря, постно зеленце. Приготвила съм си олио, имаме сол, чубрица, червен пипер и черен и сол, така че да, сол вече казах май. Главата ми я няма отново с тая хрема. Сега ще си нарежа, ще си приготвя зелето. Ще си подготвя другите зеленчуци, лука, доматите, морковчетата. И слагаме да си готвим и да къкри на котлончето. Можете и освен лукчета си запържите и чесън, ако обичате. Но няма да слагам днес чесън, само лукче съм си нарязала. След малко ще изсипя, като стане златист загар. Ще си изсипя и зелето. Морковчетата. Зелето, като го нарязах и усолих, намачках го. Сега изсипах и морковите, двата рендосани. Ще сложа да се задушат, ще долея малко водичка. По-късно вече ще си добавя подправките и доматите. Трябва да си намаля малко котлона, да не мине най-силното. След малко ще добавя и топла водичка, така леко хладка, с малко брашънце, разтворено във водата. Оставям вече да си къкри след това и малко чубрица към края. И така, сега вече сложих сол, червен и черен пипер, доматите съм добавила. То всъщност аз и Ники ще си вечеряме от постното зеле, само малко ще яде картофки по-селски. Ще му дам и малко зелено, за него е малко тежичко, ще му дойде особено пък за вечеря. А Нико ще хапва ориз с мексиканска консерва с рибатон. Сипах си от зеленцето малко да изстине. Препекох си няколко филийки на тостера. От този с усмивките и слънчицата. И сега ще хапна. После ще сипя и на Ники. Той по-късно ще хапне, като на него ще добавя и люта чушчица, защото обича лютото. Аз само така ще си хапна от зелето. Седмицата започва с първата пратка за понеделник. Това е една книга, после ще я отворим заедно, за да ви я покажа, да ви разкажа повече за нея, каква е, какво представлява. От еконт минах и през магазинчето, за да взема вода за кафемашината, такава някаква на сердика. 11 литра едвам се довлякох до вкъщи, като червя и се мъкнах. Но нашата вода беше свършила. Както и хляб купих. Знакчета, имаше един сос за паста, взех го, защото не всеки път зареждат или бързо свършват по-скоро. Базилико да си имаме, когато си правим паста, пък и не само. Снакчета, едното е помбер, едното е Lucky Boy.
Имаме превръщици, две пици, които са за закуска и хляба. По-късно след обяд или на обяд очаквам пратка от Speedy, ще дойде козметична такава. За пръв път си направих поръчка в Мутино и ще разгледаме заедно какво си поръчах в събота. А вчера пък, понеже беше и неделя, и Ники беше ходил да пазарува, като ни беше свършил хляба. Взе такава питка, която е купувал и преди и ни харесва. Обаче този път не е погледнал датата. На 17 е правен този самун. И срока на годност е бил до 20, а вчера беше 21. Нито е погледнал дата, нито е погледнал и отдолу. И като го донесе от магазина, дори не сме го разтваряли на елона, така си стои опаковано, отдолу е бил мухлясал. Не сме се занимавали да го връщаме. Аз даже малко се очудих, че не го върна де. До сега през живота ми, като се е случва да купя нещо, което е плесенясало, един единствен път съм връщала и това бяха едни еклери в Берковица. Аз съм споменавала вече преди в едно видео. Тогава ги върнах и за същите парички просто ми предложиха, ако искам нещо друго да си купя или да ми върнат парите. Аз избрах да си взема нещо друго сладко. Иначе никога не съм си правила труда да кажем да връщам. Аз е случвало и хляб, различни видове сладки, круасан, вафла, салатки, такива от тези в кутии, които си вземаш, да има прокиснати или смухал. Така си остана. Вие как процедирате в такива случаи? Връщате ли, да кажем, продукта в магазина? Искате ли си парите или замяна с нещо? Въобще правите ли го на въпрос или просто хвърляте в кош? Иначе, като ходих до Левчето, отново минах край базарчето, което е сега. Пак имаме Великденски базар, знаете, отново предстои Великден. А за тези от вас, които имат дежавю, от едното щанче са сладкишите. Аз много ги харесвам, сладките неща, които прави тази жена. Взех си отново такива. Това са като козоначета мънички, но са под формата на мъфин. Взех две козоначета. Тези, доколкото разбрах, са с орехов пълнеж. Кошнички. И ето такива сладки имаме, които са май нещо сладко-солени. Балеринки се казват. Взех тук едни неща от щанда на Цесери, но те ще са за подарък. Аз вече такава кокошчица си взех. Този път взех две в други цветове. Те ще бъдат за подаръчета. Тази е жълта и една в оранжево. Поставка за яйчице. Както и подобно на нашето, което бях избрала, но беше в зелени нюанси. Такава великденска декорация. Отново това ще е за подарък, няма да е за нас. За това избрах от базарчето. Имаше три щанда, мисля, че сега. От едно магазинче тук наблизо, от което купувам обикновено лекотени завивки, две възглавници взех, защото ще подменя тези на Никол. Ще ги пробваме дали са удобни. Ако са удобни и ни харесат, може и още да взема, да подменя и останалите, защото има нужда. Казаха ми, че са някакви силиконови. Като аз предпочитам по принцип малко по-нисичка да е. Та, може би ще си търся за мен друга, защото не знам дали малко ме боли врата, когато са по-такива обемни.
Но ще видим, може и тези да са подобни. Ще кажа после дали са ни харесали. Минах и през левчето, за да си взема ръкохватки нови или топленки, както ги наричам. Че старите есените малко се полуздъвкаха. Тези са с чушки, с пиперки по-скоро. Тези пък ги взех да са такива модели. Едното да е ръкавица. За момента ще използвам тези, ще сложа другите по-нататък. Това бяха всъщност и единствените варианти, между които можеше да се избира. Също така имаме нужда от нова точилка. Взех си. Тази е по-малка, с дръжки. Струваше 4 лева. Другата си е обикновена, дълга, която беше 3,50. Понеже нашата, която имаме и използваме, тя е много стара. Ники каза, че сигурно на повече от 30 години била на неговата майка още. Едно, че от годините, да, тя е здрава все още, но просто толкова се е захабила, а е ужасно дълга. И това е много неудобно за ползване, защото тя е колкото цялата ни маса дълга. Носни кърпички взех, че имах нужда. Купих си няколко чифта бикини нови, чорапки и така. Сега от Speedy ми звъннаха, дойде и пратката от Notino. Ще си заредя телефона обаче, защото батерията ми е паднала. И после ще отворим заедно кашончето да видим какво съм си поръчала. Вие да видите, де аз знам. Преди да забравя, исках да ви споделя нещо. Във Фейсбук има една страница Помощ за Калоянчо. Това е една кауза, където се събират средства 50 000 лева или евро, не съм сигурна в каква валута беше сумата. Събира се за момченце от Казанлък, което е с аутизъм и неговата майка събира средствата, защото искат да му направят вливане на стволови клетки в Сърбия. И е направена дарителска кампания. Така че под моето видео, отдолу в описанието, ще оставя линк към Facebook страницата, която така се и казва Помощ за Калоянчо. Там може да намерите банкова сметка, където може да се направи дарение. Майката дори е споделила различни обекти от сорта на аптеки и магазини, където има поставени кутии в Казанлък и всеки може също да дари парички. Аз трябва да подсетя и моя мъж до вечера, като си дойде от работа. Ние също да дарим, но всеки по-отделно, аз от моята сметка, Ники от неговата сметка, да пуснем и ние някакви парички за тази кауза. Защото преди няколко години, когато бяхме още в Берковица и ние също така по този начин събирахме пари, за да направим различните изследвания в детокс център, в разни лаборатории, за хранителните добавки и така нататък. Тъй, че ми се иска да подкрепя тази кауза и затова споделям и тук за нея. В социалните мрежи всъщност доста се споделя сега. Може и вие дори да сте срещали вече. Но ако не сте, ще ви оставя линк към Facebook страницата, който иска да направи дарение. Друго интересно, което в момента тече също. Има промоция в сайта на Paper Mill Books. Промоция ли се казва? Не съм сигурна, но има 30% намаление на книгите по случай Деня на книгата, който беше от 20 април до 24 минус 30%, когато закупувате книги от сайта на Paper Mill Books. Аз си направих поръчка вече, 5 или 6 книги си поръчах. Може би утре или други ден ще дойдат, в следващия влог ще ги покажа кои заглавия си избрах. Те са две детски книжки на Гери Дечева, една книга на Осамо Дазай, Цветя на колонадата и още мисля, че две заглавия си бях избрала. И така се възползвах от намалението.
Другата книга, която всъщност днес пристигна и също исках да ви покажа, това е малко научен труд, всъщност не е развлекателна художествена литература. Здравната просвета в българското общество през 19 век до 1878 година, Владимир Терезиев. Всъщност, как си взех тази книга? Преди няколко вечери отново във Фейсбук моя приятелка сподели, че нейният син е завършил своя труд и е издал книга. Всъщност това е негово проучване. Така че говорим за млад автор, всъщност, доктор Владимир Терезиев. Отзад има и снимка на книгата. Тя каза, че може да ми е скучно, защото е по-научно, нали, написано. Но честно казано, като отворих така страниците, пък ми се стори, че ще ми е интересна темата. Според мен не само за учени или учители, или хора, които се интересуват от история, би била интересна, за останалите също. Цената на книгата е 30 лева. И ще си я запазя, след като довърша книгите, които чета в момента и които съм започнала. Със сигурност ще я прочета и тази, даже мисля, че изобщо няма да ми е скучна. Авторът е завършил специалност история през 2017 в Софийския университет. Изследването разглежда процесите по навлизане и разпространение на здравното познание от модерен европейски тип в българското възрожденско общество. Интересна тема е засегнал. И това са проучвания, които сам е търсил, събирал. Достойно за похвала. Радвам се, че си взех книгата. Хем подкрепяме млад човек, млад автор, който на днешно време повечето, знаете, са заети с TikTok простоти. И е страхотно, че все пак има и млади хора, които пишат и създават нещо, учат. Не знам откъде иначе може да се закупи книгата. Аз през моята приятелка всъщност си оставих адреса и данните за доставка, за да ми изпратят. Продължаваме с пратката от Нотино. Като за начало да ги похваля, доставката беше много бърза. В събота вечерта направих поръчката. Вчера ми изпратиха имейл, че всичко е опаковано и че днес ще бъде доставено до адрес. Доставката ми е безплатна. Пропуснах обаче да видя до каква сума трябва да пазарувате, за да получите такава безплатна доставка. Другото, което обаче не бях очарована, е подаръка, който всъщност получавате. Може би пак за някаква определена сума може да си изберете подарък. Като мислех, че имам, нали, няколко опции между различни продукти. Тоест, мога да избирам, да кажа, между червило, четка за грим, лак и различен тип продукти. Всъщност се оказа, че избираме между 5 или 6 цвята лак. Нямаше, нали, избор и всичко беше само лакове. Можех само между тях да избирам. Дори не съм гледала какъв цвят избрах. Просто штракнах на едно от кръгчетата и съм си взела ето този светло лилав. Мисля, че имаше такива земни, бежови нюанси, червен. Но това е. Можеше да си избирате подарък само лак за ногти. От което не съм очарована, защото почти не се лакирам. Но ще си го оставя сега за лятото, а за ногтите на краката. Това е Габриела Салвет, така се казва марката. Иначе изглежда симпатична кутийка, поне си я направили симпатично. Червило си поръчах едно, това е на Revolution. Само че не съм го отворила, всъщност не съм махнала тиксото отгоре.
Даже не си спомням какъв цвят съм си избрала вече. В събота гледах видеото на Людмила Иванова, където тя беше показала своята пратка от Нотино. И понеже никога не съм си поръчвала от сайта, а пък винаги се канех и винаги след това си поръчвам или от моята козметика, или от Makeup.bg, или пък го от бокс кутия, или кибрид. Но сега, като гледах видеото ѝ, тя се беше поръчала продукти на Марио Бадеско и на Фрудия, корейската марка. Затова реших да си направя поръчка, да разгледам и аз също да си избера няколко неща. Ето цвета на червилото. Силно се надявам да ми хареса и да ми отива. Ще видим. За сега поне изглежда симпатично. Цената не си спомням колко беше. А пък май нямам тук някъде фактура из кашона. Другото, което поръчах, са тези. Това е комплект за маникюр и педикюр. Комплект за ногти, който е в тази симпатична опаковчица. Освен външния найлон, който имате, с описание на продукта. Ето така изглежда. Е, всъщност е марката, която е и лака за ногти. Габриела Салвете. Само да видя как се отваря. Да, ето така. Така изглежда отвътре. Имате пиличка, ноторезачка, ножички и някакви други черколячета, които не знам как се наричат. Иначе е много симпатична кутийката, харесва ми. И се надявам и на Никол да й хареса, тъй като аз не ползвам подобни неща, но мисля, че на нея ще свърши работа този комплект. Две шит маски взех. Едната е праскова. Другата е манго. На Фрудия отново са и двете. И отново ще си ги разделим. Едната ще бъде за мен, едната за Никол. Аз мисля да взема прасковата, което значи, че тя ще вземе манго. Имаме балсамче за устни, пак на Фрудия, което взех за нея. Симпатични са ми тези опаковки, които са като малки гърненца с мед, като на мечопух гърненцето. И се надявам да и качествам продукта. Мисля, че на Фрудия, освен шит маски, нищо друго не сме пробвали, не сме купували. Затова ми беше интересно. Ще погледна дали все пак са ми оставили някъде лист с цените, защото абсолютно нищо не си спомням кое колко струваше. Продължаваме. След това си бях поръчала и този комплект от четки. И на тях не си спомням цената. Но естествено, ако някой от продуктите ви интересува, всеки може да разгледа в сайта на Нотино и да видите. Освен в кутията, те си имат и тяхно кълъвче, което е доста симпатично. Харесва ми, че имат такава чантичка. Самите четки също са увити вътре поединично с хартия. Ето така. О, дори са залепени и с тикс. Сега ще ги разопаковам. Един час ще ми мине и ще ми свърши видеото. Ето така изглеждат. Те са си на марката Нотино. Много е приятен косама. И не бяха скъпи всъщност, защото ми направи впечатление, че освен че ми се сториха симпатични и качествени, ми хареса и цената. Тази е втората. Супер. Изглеждат ми много хубави. Мисля, че ще остана доволна от тях. Ето третата, която е такава форма. И четвъртата.
така изглеждат. Много са готини. И ще си им ползвам кълъвчето, разбира се. До момента, в който не ги изпълнам, аз съм така зловещо, че няма да ги прибирам в кълъфа. Даже тук сега виждам, че има място, аз мога да се съхранявам и част от другите четки, които имам. Защото половината чантичка остава свободна. Добре, доволна съм и от четките. Продължаваме с един комплект от кремове за ръце на Фрудиа. 6 броя кремчета са, различни аромати. И ще си ги разделим така. 2 от кремовете ще бъдат за мен, 2 от кремовете за Никол. И 2 от кремовете ще останат за giveaway-а, който ще направя през месец май. Вече като аромати ще видим кои ще бъдат те. Виждам, че има праскова, има череша. Чакайте, направо ще ги отворим. Това е кактус или драконов плод. Не знам какво е. И прасковата. Тези двечките. След това имаме горски плодове. Масло от шея. Кремчетата са по 30 грама. Този е черешата. И последния банан. До сега не съм имала крем за ръце банан. Ще ми е интересно как ухая. Ами това са кремчетата. След това имаме една палитра на Revolution. С хайлайтери. Ето така изглежда. Имаше още 3 или 4 вида нюанси, но аз се спрях на тези. Поне така ми изглеждаха на картинката, че това са цветовете, които ще ми отиват. И надявам се да съм улучила. Поне с 1-2 от тях, ако не с всички. Продължаваме пак с един продукт на Фрудиа. Май това също го видях при Людмила. Тя си беше поръчала, може би, същия мист за лице с аромат на праскова, който се надявам да е приятен, защото в момента един, който си взех от Makeup BG, не знам каква беше марката, сега забравих, беше с някакво изчанчено име, никакъв мирис няма или по-скоро е аромат на мръсни дрехи, на мръсно пране или на някаква турба с дрехи, която сте забравили в дъното на гардероба. Та този ми спирише така. Но все пак ще го доизхъбя. Харесах си и комплект от няколко мострички на различни продукти. Сега ще видим. Даже не съм разглеждала всъщност какви са продуктите. Имаме на Estee Lauder, Lancome, Bioderm. Показани са на картинка. Това е първата мостра на Estee Lauder. И ето ги останалите. Двечки на Bioderm имаме. А не, има още един на Bioderm. Ето така. И това е на Lancome. Фондютен. Ще го пробвам, дано да е моя нюанс, поне така изглежда симпатично в опаковчицата. Освен тези мостри, последните продукти, които си поръчах, са на Марио Бадейско. Единият продукт е душ гел. 236 мл е опаковката. Интересна разфасовка. Обикновено са 200 или 250. Как се отваря това нещо? Искам да го помириша. Да, харесва ми. Трябва да е с аромат на роза. Поне изглежда много приятно.
И последните две неща, отново, които са на Марио Бадеско, това е тоник за лице, грейпфрут и мист за лице. Розова вода, алоэ и някакви билки ли са, какво са? Да, спрей за лице с алоэ, билки и розова вода. Надявам се също да имат приятни аромати. Чакайте малко да си фъсна. О, да, мирише страхотно. Харесва ми. Почистващия лосион за лице, който е с алфа и грейпфрут. Всъщност са интересни опаковчиците, понеже не съм използвала до сега марката, затова са ми малко странни. Но като аромат, мисля, че ще ми допаднат и трите продукта, всичко ми хареса. Марката е произведена в Щатите, това не знаех, че е така, мислех, че е някаква европейска. Но няма значение. Така, време е да ви покажем и сладоледа как се е получил. Ще го извадим от фризера и ще си сложим в купички. Това са ни продуктите. Всичко, което съм си поръчала, за сега ми харесва, поне на пръв поглед, на отваряне. Доволна съм. Надявам се вече и в времето, когато ги пробваме и ги употребяваме, също да останем доволни от тях. Никол беше тук с мен, така че малко ми правеше смях. Отиваме да видим и сладоледа как е станало. Ето и всички неща, които си поръчах. Двете шиит маски, комплекта за маникюр, балсамче за устни, кремчетата на Фрудия, четките за грим, подаръчето лакче, червило, хайлайтър, мист за лице на Фрудия, трите продукта на Марио Бадеско, мостричките. Общата цена на всичко беше 208 лева и някакви стотинки. Ето така изглежда сладоледа. Както виждате, вече тук съм си гребнала, за да го опитам. Много е вкусно наистина. Както вече преди споделих, нямам лъжица, която е специално за сладолед, което е кофти, защото не мога да си ги оформя хубаво като топки. Но ако попадна някъде в магазинчетата тук в Белене, може и да си купя такава лъжица, да може да си загребваме с нея. Наистина е много вкусен. Тя и Никол ме попита, има ли вкус на сладолед. Да, страхотен е. Ние го извадихме малко по-рано, за да се отпусне. Не знам колко е удачно сега да ядем сладолед, при положение, че всички сме с хрема и сме болни вкъщи. Но пък не пречи да хапнем. Ще сложи от тези топченца, които ви показах, малини с шоколад. Ами с тези кадри на нашия вкусен сладолед ще сложа край на нашия влог. Може който иска да си направи рецептата и да опита. Съвсем лесно се прави. Сложила съм продуктите, грамажите, от кое по колко. И това е от нас. Ще се видим в следващото видео. Чао, чао!